Точно моите яки. Луди се. Те па не дава да си слава яхито. Ще има мамута. Души. Ще има, да. А още един го прави. Терesa, още един мисля ще прави. Преглеждате. Чакай се, Души нещо. Терesa, знам какво има вътре, Терesa. Какво е заедно има? Бомбони? Да, Терesa. Тя ги търси. Те има вътре, те има. Барбуни! Я пипни да видим. Барбуни! Буни ни има. Я пипни вътре в джу. Чува ли, мам? Да видим ли ще има